Това е плевенското село Гривица. В единия му край на площ от няколко декара през 50-те години на 20 век е създаден мемориален парк, който, колкото и странно да звучи, с днешна дата е по-известен на нашите северни съседи, румънците, отколкото на нас, българите. Най-знаковият обект в мемориалния парк Гривица е мавзолеят. Той е издигнат в края на 19 век в памет на загиналите румънски войници в битката при село Гривица. Тя се е състояла на 11 септември 1877 година при третия штурм за Плевен в руско-турската освободителна война. За нея посетителят може да научи още в музейния кът, който е изграден от българската държава през 1967 година и се намира само на десетина метра от мавзолея. На 11 септември 1877 година край Плевен започват боеве. Тези боеве може да разделим на три основни участъка. Едната позиция е при Гривица, при село Гривица, по крайнините на Плевен. Именно тук румънска армия прави своето бойно кръщене. При редутите на Гривица се водят ужесточени боеве, в които взимат участие румънските храбри войници. Тук е и Карол I, румънският престолонаследник. В навечерието на 11 септември на третия штурм румънска армия настъпва към позициите на Плевен. За да достигне обаче до града, трябва да води боеве при село Гривица. Атакува първи редут, но малко по-късно, когато става известно, че се намират между стените на първи и втори редут, румънски войски не успяват да достигнат до града. Но това е важен момент. Прихванати са позициите около Гривица, прихванати са позициите около зелените възвишения, където атакува генерал Скобелев. Именно след тези боеве, след 11 септември, тук е взето важното решение да се премине към блокада. Така в града пристига Едуард Тотлебен, който организира блокадата на града и 45 дни по-късно, на 10 декември, града е освободен. Музея при Гривица разказва историята на румънските войски, участвали в боевете при Плевен. Ще видим пример за румънско оръжие, румънски униформи и това, което един войник носи със себе си. В витрините има раници, които са носили войниците, там са запасите. Разбира се, муници, оръжия, униформи, това, което е било необходимо на един войник, за да участва в битката, а и да оцелее, тъй като боевете не приключват за часове, понякога те са с дни. Реално боевете при Плевен траят цели 5 месеца. Това е най-дългото сражение в хода на руско-турска освободителна война. В музея се съхраняват още копия на бойни знамена, принадлежали на различни войскови части на румънската армия, сражавали се при Гривица. Зад витрините могат да се видят дори гилзи от куршуми, които са изстреляни в разгара на боевете. И докато музеят разказва именно за тези боеве, то храмът Мавзолей и Костницата са преди всичко място за преклонение пред загиналите румънски войни. Войната, която ние наричаме освободителна или руско-турска освободителна война от 1877-78 година, още повече свързва двата народа. За нас освободителна, за Румъния война за независимост, тъй като Румъния обявява своята независимост именно след нея. Та точно заради това, тук в село Гривица, възниква идеята на мястото, на което се водят едни от най-важните боеве в хода на войната и тук, където взимат участие румънски войски, да бъде изграден мавзолей. Така в Гривица през 1902 година отваря врати величествен мавзолей. Идеята на мавзолея е да бъде мемориал на мястото, на което загиват румънски войници. Мавзолея се състои от храмова част и костница под него, която съхранява останките на загиналите румънски войници за свободата на България. Когато възниква идеята да бъде изграден мавзолей, парите, средствата, труда са от румънският народ. Мавзолея е в село Гривица край Плевен в България, но труда по него е от румънската държава, с идеята тя да увековечи боевете при Плевен. Иконостасът е разбован и върху него стоят 4 икони на Исус Христос, на Свети Николай, на Архангел Михаил и на Света Богородица с Младенеца.
Тъй като мавзолея е строен с дарения от румънският народ и е в чест и признателност на румънските войници, загинали при боевете за Плевен, румънски художници изографисват и вътрешността на мавзолея. Храмовата част е много красива и въпреки, че е по канон, мавзолеят не е действащ храм. Посетителите могат да видят и портретите на ктиторите на мавзолея. Това са Карол и неговата съпруга. За разлика от сградата на мавзолея, която е построена в периода между 1892-97 година, мемориалният парк е изграден и оформен с труд и средства на румънския народ едва доста по-късно, през 1958 година. В по-низкия му край, от северната страна на алеята, се издига паметник на загиналите. Върху него четем надпис на румънски «Който се бори храбро, неговото име се помни вечно». Екскурзоводите разказват, че този монумент никога не остава без свежи цветя. Тук целогодишно спират организирани групи румънски туристи или отделни семейства с деца, които заедно с венците поднасят почита си към своите национални герои. Най-многобройни са тези венци на 1 декември, когато е националният празник на Румъния. Мемориалният парк е посещаван още от десетки дипломати, посланици и политици от северната ни съседка. Тук са били отслужени и няколко заупокойни литургии от румънски духовници. Срещу паметника се издигат два каменни обелиска и монумент, сградени в него барелефи, посветен на командващите офицери на румънските части. Днес мемориалният парк Гривица е паметник на културата с национално значение.